Студио Георгиеви. Най-доброто видео и фото споменът остава един Студио Георгиеви. И днес не закъсня да подариш на мен, Исусе, милостта си. И колкото и пъти да се отделя, за миг не ме забравяш. Аз знам дланта ти, врязан съм, Исусе мой, познаваш ме ти най-добре. И в този благодарен час извиквам Боже с моят глас. И днес не закъсня да подариш на мен, Исусе, милостта си. И колкото и пъти да се отделя, за миг не ме забравя. Аз знам планта ти, врязан съм, Исусе мой, познаваш ме ти най-добре. И в този благодарен час извиквам Боже с моят глас. А всеки ден поемам Боже дъжд чрез милостта ти. В ръката ти е сигурното място и зная, щом съм в тебе, Боже мой, не ще се обоя от тъмнината. Чрез тебе, Боже, дишам и живея. Всичко е по милостта Твоя. А всеки ден поемам Боже дъх чрез милостта ти. В ръката ти е сигурното място и зная, щом съм в тебе, Боже. Аз съм майката и искам бебето да е момиче. Аз съм бащата. Ема взимай да каквото искаш. Да е момиче, но каквото даде Бог. И Бог да го благослови. Амин. Аз съм сестрата на бебето и искам да е момченце. Аз съм баткото на бебе и мисля, че е момче. Аз съм бабата на бебето и на първо място благодаря на моя Бог за него. И какво е, аз само знам, след малко ще научите. Аз съм Войчото от страната на майката. Знам какво е, но няма да кажа. Да е живо и здраво! Аз съм каката и мисля, че е момиченце. Аз съм каката от страната на майката и мисля, че е момченце. Аз съм чичото от страната на майката, мисля, че ще е момченце. Аз съм лелята и мисля, че ще е момиченце. Аз съм чичото от страната на Горя и мисля, че ще е момченце. Здравейте и от нас! Ние сме братовчедите от страната на таткото. Аз смятам, че бебето е момче. А аз смятам, че ще бъде момиче. Здравейте, аз съм снахата от страната на бащата. А аз съм братовчеда. И ние мислиме, че бебето е Момиче! Здравейте! Аз съм бабата от страната на момчето. Няма значение какво ще е бебето, Бог да благослови него и родителите също. Аз съм братовчетката от страната на момчето и мисля, че е момче. Здравейте, аз съм Войчето от страната на момчето и мисля, че е момиче. Аз съм Буйната от страната на момчето и мисля, че е момиче. Аз съм каката и мисля, че е момиче. Аз съм чичото от страната на бащата. Искаме да е момче, но каквото даде Господ. Важното е да израсне в Божите ръце, в Божията любов и да следва Господа. Аз съм каката и мисля, че е момиче. Аз съм лелята от страната на бащата и мисля, че е момиче. Аз съм прадядо и искам момченце. Аз съм лелята
Браво. Аз съм Зета и съм, че момче. Момчето на Борис. Аз вярвам, че Бог това, което е вложил в пробата, то ще бъде за благословение. И каквото Бог е решил, той вече знае и ние вярваме и уповаваме, че то ще бъде за благословение за техния дом. Нека Бог да го благослови. Аз вярвам и мисля, че е момче. Да, и нека да бъде Божията воля. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Аня, Борис изненада ме. Връщи. Брави сенто ме маро. Благодаря мара да влезе. Evo šolaj. Sad eno točki iz Dioma. Ovo je, da ste majke. Behera. Ajde Vinga. Ovo je Mačića. Вруши. Благодари на Мара да влезе за лес. Ти фамилия Бари и си мачек Мушо. Но да те благословим по семейството вервине телесо. Тем поклонници. И кога бебете възпитина не ке ме девле сорала. А како се дево не беше ли ти дайте хова? На, Ajde Veronika. Kako Veronika? Veronika. No kako bio porcija manađera, koji kase tamo? Hej, kada čipu da? Hej, geri će da čuk kada ti parvara, ne? Hej, kame si bili stolovi. Mekrom halca. Roman geri seyirde menajera soğutu tamam mı? Jaco toda neki siti da şuradan besliyor. Evet. Kayançın çay. Evet, ciao. Aka kuriam thova tu mem lan tuk jan. Daniel. Ai. Kana Very good, huh? Kiču Nikolo, Mari. Едва само кога си ти чисто живот, да бъдеш живот и право разбиране. Леко, но Ale